Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! Тази вечер мой гост е Стефан Стоянов, заместник кмет с ресор образование и бизнес развитие. Нали така? Добър вечер! С него си говорим за образование и бизнес, макар че ситуацията е така политизирана. След един час ще има живо предаване. В него ще говорите за политика с Любов Апостолов и неговите гости. Хайде да почнем от кризата и в образованието, нали? Това, което се наложи да се реорганизира системата, няма ли и позитивни черти, че може би някои процеси, които се влачиха дълго време, сега трябваше да се пришпорват и успяхме ли в Пловдив да, както се казваше едно време, да минем на нови релси? Да, наистина. Пандемията и ограниченията донесаха много негативи на икономика. Въобще ето няма не засегнат сектор. Образованието също така премина една шокова вълна през цялата система, защото знаете, това са стотици хиляди хора, свикнали на един стар ред и така с добри традиции, разбира се, в най-добрия смисъл на думата. Но пък така, внезапното затваряне на училищата, особено, доведе до така, един допълнителен натиск върху системата да се модернизира. И да вкара и нови технологии, да се опита да комуникира с децата по начина, по който те по принцип комуникират. В интернет, през социални мрежи, през платформи и така нататък. И така, мога да кажа, че в Пловдив справихме доста добре. Вие знаете, още преди около 4 години, 4 години и половина, започнахме една дълга... стартирахме една дълга реформа, започнахме да обучаваме учители, да вкарваме технологии, облачни технологии, които реално позволяват да се дигитализира целият образователен процес. Но разбира се, никога не сме правили планове, че всичко може да мине онлайн. В никакъв случай и не трябва със сигурност. Но пък тези 4 години подготовка дадаха възможност на много колеги и преподаватели много бързо да превключат. Неже още през 19-та година, всъщност, всяко едно общинско пловдивско училище имаше такава онлайн платформа, където реално възможностите за комуникация са безкрайни. И когато се наложи да се преподава дистанционно, беше много лесно за колегите. И над 60, може би 70% от учителите и училищата се справиха относително прилично. Не ми беше трудно, нямаше големи притеснения. По мое изчисление, така средно за страната този процент може би около 20%. Така че, ако има нещо позитивно още в цялата ситуация с пандемията и с ограничителните мерки, е това наистина, че образователната система успя да привключи на съвременен начин на комуникация, най-вече с своите потребители, учениците, и това носи редица позитиви, особено за децата след 3-4 клас, където е естествено и обичайно да ползват технологии. Всеки почти има телефон в джоба си, който реално е компютър, има връзка с интернет. И всъщност така осмислихме до голяма степен присъствието на технологии. Разбира се, това не би трябвало да е самоцел. Всяка една такава облачна платформа предполага е по-скоро средство. Основната задача е да сменим модела на преподаване, да го направим по-интерактивен, така модерното проектобазирано обучение, да не се затваряме в рамките на един час, по-скоро да работим на проектен принцип и да даваме шанс на децата да са по-проактивни.
Така, в съвременното образование учителя малко отстъпва настрани, не е доминиращата фигура, която сме свикнали ние, и по-скоро насочва децата, отколкото да ги, само да ги менторства. И технологиите спомагат всъщност за, за този процес. Успяхме така още, когато стартирахме тази програма, използвахме най-доброто в света. Всъщност по това време и Google и Microsoft, двата водещи технологични гиганта, бяха направили свои безплатни образователни платформи и ги бяха привели на български. Идеален шанс, всъщност, който, който се възползвахме тогава. И вече имаме близо 1000 учители, които имат различни обучения в, на двете платформи и успешно ползват. Учителите в Пловдив са малко над 3300-400. Т.е. една голяма критична маса, която реално помогна на, на останалите си колеги с съдържание, с видео уроци, ако щете и така нататък. И общо взето се справихме добре. Разбира се, това не трябва да ни успокоява. Смисълът е технологиите да се използват разумно в класната стая, не да променят изцяло образователния процес, по-скоро да са спомагателни и да помагат на, в ежедневната работа, независимо дали сме в къщи или в класната стая. Но реално това, което се случи, показа, че особено когато имаме малка техническа подготовка, нещата върват относително прилично и може да има резултати. Сега съм си мислил, че сигурно има деца, които нямат, както се казва, крайни устройства, примерно Столипиново. Какъв процент са тези, които и как сте им помогнали? Около 10%. 9-10% от децата нямат устройства, както и около 5-6% от учителите. Но пък затова и Министерство на образованието в момента върви програма за 35 милиона за техническа помощ. И там тази година вече е модно, но основно училищата се насочват към, училищата се насочват към закупването на устройства, лаптопи и така нататък. Ние също имаме такава, такава програма, разбира се, много по-малка, която приключи преди около месец. Там също интересът беше тази година основно към, към устройства, към преносими устройства. Понеже се видя, особено по време на пандемията, че всъщност ако имаш устройство, става много лесно. Реално, една класна стая, виртуална класна стая, задачите пристигат вътре, къси видеовръзки, не през, през целия час и много лесна комуникация. Там, където обаче има повече деца в едно семейство, или въобще няма устройство, е проблем. Затова и се опитва и държавата, и ние, колкото са ни силите, разбира се, да компенсираме този процес. Така или иначе, никоя образователна система не успява да покрие активно повече от 60-70% от, от децата, т.е. да, да успява да въздейства положително. Винаги има 1%, който трябва да компенсира. И за, за това, нали, по-богатите държави инвестират в социални дейности и в такъв тип политики. Нашия съгражданин Николай Бареков на миналите избори ли имаше програмата на всеки ученик по един таблет да подарим, а не го послушахме тук. Това звучи добре, но технологията или хардуера сам по себе си не върши работа. Важното е да има учители и ученици, които създават съдържание. А как ще достъпим до това съдържание, вече е въпрос, е друг въпрос. Дали ще е компютъра вкъщи, дали ще е телефона, дали ще е таблет. Е окей, но ще дам един пример. Може би повече от 15 години Министерството на образованието инвестира стотици милиони в закупването на компютри. Много често, влизайки в някое училище, дори и в Пловдивски, може да видите едни прекрасни компютри, които не са пускани. Върху тях има сакси, вазичка, нещо, някакво украшение. И т.е. присъствието на компютри сами по себе си или интернет в училище е относително безмислено. Трябва да има какво да правим с, с тези устройства. Иначе просто да ги имаме е така. Сега не е тайна, че немалка част от учителите са възрастни сравнително и консервативни. Аз наблюдавам, да, и журналисти изпитват пред компютъра някакви такива чувства смесени. Как се научиха тези консервативни учители или нуждата ги? От една страна нуждата, но от друга страна
технологичният свят толкова напредна, че услугите вече се правят за всякакъв вид потребители. Тоест няма нужда да имаш инженерна специалност или някаква инженерна насоченост, за да имаш телефон с операционна система, смарт телефон. Всички ползваме. А що можеш да ползваш телефона си и имаш имейл, оттам нататък да ползваш една такава платформа е детска игра. Разбира се, изискват се някакви усилия, но говорим усилия няколко дни по няколко часа, не години наред, преквалификация. И всъщност тук технологията съвременето много помага, защото тя е много близка до потребителите. Направена е да се ползва лесно. Преведена е на български. Оттам нататък трябва да качим съдържанието, което така и не е, че ползваме ежедневно, по-скоро да го адаптираме за нуждите и да вървим напред. Но по-скоро трудността има, идва от там, че технологиите предполагат и нов тип на преподаване. Тези интердисциплинарни връзки, как да ориентираме децата да правят проекти, да работят заедно, да има този тип меки умения, които са много важни, които малко отсъстват от класическото образование. Там вече напасването е по-сложно и по-дълъг процес. Иначе технологията е достъпна и няма някой, който да е поискал, да е положил минимално усилие, да не се случи. И ние от най-добрите учители, и с технологии, както и в класа, по-опитните учители, няма какво да се лъжим, опита винаги дава един различен поглед. Нали? Само с голен ентусиазъм младежки не винаги става. Така че няма технически проблем това да се случва. Въпрос е постепенно да се трупа ноу-хау и така да се разширяват познанията. Това е, понеже света се променя, така или иначе. Аз си спомням, винаги така разсъждавал съм от едно време, че добрите учители имат някаква харизма да концентрират вниманието, да го привлекат сега при този опосредствен начин. Как се проявява... Аз съм говорил и с ученици, и те викат бе, разсейва ми се, нали? Това е, може би, проблема, нали? Живото общуване. Това е между сеном театъра, както томагьосва. Разбира се, нищо не може да замени живия контакт. И не би и трябвало. Човекът е социално животно. Иска да общува с хора, с себе подобни. И в тази връзка дистанционното обучение не е панацея. Но остане едно грешно впечатление в обществото, че дистанционното обучение представлява видеовръзка между един клас и неговия учител. И всъщност, вместо да се видим 45 минути в класната стая, ще седим 45 минути пред устройството и ще се гледаме на видеовръзка. Всъщност, това не е вярно. И аз го мислих, че е така. Присъствието, първо, видеовръзката много натоварва. Тоест, да седиш да изкараш 6 учебни часа или 4 дори в видеовръзка, конферентна връзка е доста натоварващо. И относително безмислено. Понеже, ако имаш технологичната възможност да радеш на тези деца задачи, които те да се подготвят до някъде, ти да се включиш за 10 минути да им обясниш и след това да гониш резултати и да правиш консултации, е много по-ефективно. Това е същото случай на живо. Ако един учител е подготвил 40-минутен монолог, в който да разказва урока без примери, без да очаква да участват децата в час, със сигурност 99% от децата още на третата минута спират да го слушат. Особено ако имат телефона в джоба си. Но едно време, като нямаш телефон, и пак беше също. Само двамата най-големи отличници, така най-мотивирани, полагат кански усилия и устискат до към 20-та минута, но не повече. Това се случва всъщност с дистанционното обучение. И тук за това говорим и за подход. Тоест, ако и си имал съвременен подход в клас и си имал харизмата да водиш децата и да ги да успяваш да ги научиш на нещо, не ти пречи, че не ги виждаш за известно време. По-скоро е малко технически умения да можеш да ползваш самата платформа, която е направена да се ползва от масовата публика. Нали? Тя не е, няма някакви инженерни предизвикателства толкова големи. Така че по-важното, което се случи всъщност с дистанционното обучение, е, че много учители започнаха да ориентират уроците си проектно. Т.е. даваме задача, тя се работи 2-3 дена, една седмица, в нея влизат и различни дисциплини. Ако изучаваме творчеството на Вазов, спокойно там можем да си говорим и за история, и за география,
с малко по-въображение и за още някоя дисциплина. Изследвайки неговото творчество или, или дадено произведение. Това е много по-интересно за децата, кара ги да бъдат много по-любопитни и да използват интернет по основното му предназначение, да търсят, да се търси информация и да научаваш нещо ново, а не за игри, например. Традиционното обучение, предполагам, че деца вика до онзи ден поне, се крепеше на наливане на фактология до голяма степен, нали, в част от предметите. А сега фактологията при този тип на поставяне задачи може да си я бъркнеш в Google, да си я вземеш от енциклопедията и би трябвало да се... Не трябва ли програмите да стават все по-творчески? С появяването на интернет, така в глобален мащаб се осъзна, че предстои голяма промяна в, в образователни цели по света. А Стив Джобс уби класическото образование, успявайки да вкара компютър в, в телефона и да направи този нова тенденция на мобилни телефони, които в тях има операционна система и интернет. И всъщност наливането на информация, успешно или не, тема на отделен дълъг разговор, приключи. Понеже от тук нататък всяка информация на около 4 секунди търсене в, в телефона под масата. И всъщност в момента е много по-важно от една страна да научим децата да бъдат активни граждани и да получат този пакет от меки умения, как да общуват, как да се презентират, как да работят в екип, как да ползват интернет, кое е безопасно и кое не. Това са важни неща, които ще им служат в живота всеки ден. Много вероятно в кариерите им, в работата, която ще вършат. И от друга страна, как да имат критично мислене. Тоест, не всяка глупост, която присъства в интернет и която им се казва, независимо дали от учителя им или от някой на улицата, да се приема за чиста монета. Тук технологиите много помагат и присъствието на интернет, но се изисква някакви базови умения. Ето, ще дам примери с презентирането и, и говоренето пред публика. В класическата система, поне в България, която познавам аз отличен опит, почти ли присъства възможността някой да ти покаже как да, как да говориш, как да направиш презентация. И то не само технически, ами как и да разкажеш. Което е базово сериозен проблем. В момента технологиите дават възможност голям кръг деца да започнат да, да придобиват такъв тип умения. Та в 21 век задачата на образователната система е по-скоро как да научи децата да филтрират информацията, да мислят постоянно, да анализират, отколкото просто да запаметат няколко цифри, които така или иначе са безмислени и те са им в левия джоб. Тоест, усилието по-скоро е вече насочено към съвсем различни задачи. В цял свят, може би не в цял свят, и в някои страни по света развити, обществените телевизии са основно образователни, поне американската PBS има много голям процент образователни и детски програми. Тук нашата БНТ предава спорт тото, примерно. Опитът по БНТ 2, ако не се лъжа, да има образователни програми, уроци, така следяхте ли го и справили са телевизията и има ли смисъл от тази паралелна форма? Честно, и не би ли трябвало път да присъства през цялото време като добавка някак? Честно казано не, но не съм следял толкова изкъсо какво се случи, но представете си как в рамките на един активен ден от 10-12 часа, между задачите, които имате да правите уроци онлайн и така нататък и някакви задачи вкъщи, трябва да запомните, че във вторник четвърти клас имат урок по биология в 10 часа. Или, има вероятност да се случи и много деца са го гледали с техните родители, но при наличието на технологии, вярно е, че далеч не всички училища имат платформи образователни, сериозни, които могат да ползват. При наличието на онлайн съдържание, при наличието на системи като Уча се и на изкочено такъва, но където има видеоуроци, качена информация,
преведено всичко на български. Имаш, ако знаеш и английски, пък света е безкраен. Е въпрос на систематизиране на усилията, как да придобиеш знанието за конкретен урок. Хубаво е, че обществената телевизия положи това усилие, но то няма как да бъде основен фокус. Разбира се, в такава критична ситуация всяка помощ е добре дошла. Понеже беше огромен шок и за родители, и за деца, и за учители, да не говорим, изведнъж в рамките на седмица да привключат. Така че със сигурност тези онлайн телевизионни уроци са свършили своята задача. Но по-важното е всъщност да сменим начина на мислене и на подход в класната стая, дали тя е виртуална или физическа, няма значение. И да сменим тактиката малко, за да, като знаем, че нали, завършваме дадена степен, детето е усвоило тези умения. Смяната на тактика, как да кажа, съкратили живота на хартийните учебници, които удържат, според мен. Защото са си бизнес за някои хора. Те са бизнес, но това е един от отмиращите бизнеси. Виждате какво се случва последните 15-20 години, въобще в глобален мащаб в икономиката, нали, отдеве стана въпрос за Стив Джобс. Много бизнеси се променят. И то драстично. И вероятността хартиените учебници да са масови само след 5 години е много малко вероятно. Още миналата година Министерството на образованието започна да купува лицензи за онлайн учебници. Тоест, ако реално и към момента е възможно вместо хартиен да получиш в PDF или в някакъв друг формат учебник и да го ползваш. Защото всъщност по-напредналата, ако минем една стъпка напред, по-напредналата част от пловдивските училища още преди 2 години стартираха модела 1:1. Какво значи това? В пилотни класове всяко дете има персонален компютър, лаптоп, който е направен за ученици. Удароустойчив е, лек е, държи му батерията дълго, има тъчскрин. И няма хартия в... Няма. Това първо бяха езикова гимназия Иван Вазов, в момента 6 училища. Тази есен 6 училища. Значи имаме над 10 класа. И имаме и основни училища, имаме и средни училища. Децата много успешно и талантливо успяват да се справят в ситуация, в която нямат хартиени учебници, нямат тетрадки. Имат компютър, имат свой личен акаунт, т.е. имейл с парола, където им седи цялото съдържание на класа, по предмети и по всичко останало, и те работят само в виртуалното пространство. Разбира се, нищо не пречи да вземат лист и химикалка да напишат нещо. Но реално идеята е да изследваме този процес и към момента така сме доста, има доста позитивна обратна връзка. Да не говорим, че това постави въобще България на картата на една така, в една добра компания на технологично напреднали образователни системи. И езикова гимназия Иван Вазов стана първото референтно Google училище в Югоизточна Европа, дори не само в България. Които са не така. Сега, доколкото следя така развитието на образованието в Пловдив, което вие ръководите колко години по общинска линия? Тосман, далеч не ръководя, но да. Нали, общината с нейните политики. Така, вие сте скромен и пропускате, че има редица награди, нали, за Пловдив, за вас лично, в иновативни форми, въвеждане на иновативни форми и специално на Монтасори педагогиката в 10-ти градини. Обяснете на простия народ и на мен какво е това Монтесори по педагогика и защо ние така сме напред. Монтесори има дълга традиция, както в България, така и в по света. Всъщност Мария Монтесори, която е най-известния педагог в началото на века, жена с 3 номинации за Нобелова награда. В началото на века в Милано следвайки свои лични наблюдения, започва да създава една нова концепция за така предучилищното образование и успява да убеди фабриканта в съседство да гледа децата на работниците, понеже те ще работят по-добре. Но всъщност това е по-комерциалната история. Нейната концепция за образование въобще образователен педагогически подход много бързо набира скорост заради
така хуманното отношение и лично отношение към всяко дете като индивид. Още преди 100 години тя така, описва в сериозни научни трудове, че децата са индивидуални личности, могат да взимат решения от ранна детска възраст. Предполага се, че те имат различни таланти и са силни в различни, в различни области. И ролята на педагога не е да води монолози, да ги менторства, да се опитва да ги накара всички да правят едно и също, а по-скоро да ги следи и да открива тези таланти. И да им даде една контролирана свобода, в която те да взимат своите решения в образователния процес, насочвайки ги, разбира се, и давайки им примери. Това до голяма степен променя западния модел на образование. И е в момента една от така, най-популярните педагогики в света. Буквално десетки хиляди училища, още повече детски градини, включително и някои университета, като някои от държавите още 20-те години на миналия век, Холандия една от първите, въвеждат тези практики. Холандският модел е интересен. Там почти няма педагогика, която да не е въведена експериментално. И след това наложена. Именно с усещането и съзнанието, че хората са различни и по различен начин възприемат информация и се учат. Нещо, за което говорихме и преди малко. Всъщност Монтесори дава един различен поглед от класическия образователен модел и поставя децата в центъра, дава им една известна свобода и ги научи на самостоятелност от ранна детска възраст. За едно дете в първа група на 3 години, само след 2 седмици не е никакъв проблем да се обува, да се събува, да си връзва обувките, да се облича и да се съблича, да сервира и да отсервира само и да се храни само. Нещо, което беше немислимо до преди няколко години в нашите детски градини и в много от градините в страната. Тоест, децата са готови, ние трябва да им позволим да бъдат самостоятелни и големи хора. И да им дадем възможността да носят отговорност. Нещо, което е много важно. Иначе, така миловидното дондурине от страна на бабите, една много важна институция в България, казвам го с най-голямата си любов, и аз съм отгледан от баба си, в момента и на мен ми помагат двете баби за децата, създава известен, не винаги върши най-добрата работа. Затова децата трябва да бъдат учени на самостоятелност. Монтесори е педагогика, която дава такива възможности. И в Пловдив ние сме напред, така ли? В Пловдив ние имаме близо, може вече над 1200 деца. В Монтесори училища вече и детски градини. Имаме 7 детски градини, втора ясла тръгва от есента и имаме 3 училища. Първи, четвърти клас. Тоест има вече една много голяма общност от над 100 учители. 12 учебни институции, реално ясли, детски градини, училища, които ползва този педагогически метод. Доста успешно вече 6-та година. А носталгията по дисциплината? Най-интересното е в цялата тази работа, че Монтесори групите са много по-тихи, много по-организирани, с много по-малко агресия и в много по-голям ред. Много трудно може да видиш Монтесори група, конфликт ясно изразен между деца, в който те се карат на висок глас. Всъщност, едно от важните така постаменти на Монтесори, по принцип на педагогиката, е уважението на личността и на останалия. Тоест, ако едно дете си играе с една играчка или работи с даден материал, както обичат да казват Монтесори педагозите, най-нормалното нещо е детето, което иска да играе с него или с тази играчка, да отиде и първо да го попита. Което е за нас звучи естествено, но не винаги се получава. Дай Боже, Монтесори педагогиката да мини в по-зряла възраст. Ако я да чуем един зрител, да уважим. Ало? Ало? Да. Извинявам се, това господин на заместник Метлеса пише там. Да, по образованието в момента говоря. Да, независимо какъв е, молбата ми е следната. Направете така, че на кметството да има обявено работно време.
Как не е човек по край кметството не знае кога започвате, кога свършвате. Добре, добра препоръка. Предайте на... От 8 до 5 и половина, със сигурност. И ми хората искат работно време. Така, сега, новата учебна година последно присъствено ли започва или не е окончателно? Присъствено. Присъствено. Присъствено, буквално в петък, четвъртък, петък, Министерството на образованието... Да, тези дни се появи, но не знам... Излезе с позиция, че почваме присъствено, което е добре. Чудесно е, трябва да бъдат отворени училищата. Детските градини работят към момента доста активно, около 40% от децата ходят, 35-40%, това е нагоре-долу нормалния процент за това време на годината. А училищата трябва да отворят и децата да се върнат там. Но още по-важно е да използваме всъщност това, което научихме от дистанционното обучение и да вкараме ученето в класните стаи. Това е големия ни шанс сега да направим много бързо една сериозна реформа в класните стаи. И то се случва. То се случва и в момента. Сега да минем към науката и парите. Миналата седмица в Пловдив беше даден старт на строителство на първия България международен научен център за върхови постижения, финансиран директно от Европейския съюз. Чита, за да стане ясно, проектът Плантасис, създаване на център по растителна системна биология и биотехнология и така нататък. Става дума за 15 милиона евро, ли става дума? Ами общо са 30 милиона евро. 15 от Европа. Половината са за издръжка, половината са за строителство и оборудване, половината идват от държавния бюджет, но всъщност пак по националните еврофондове. Другата половина директно от Брюксел. Много любопитен проект. Наистина за първи път се случва в България. Слава Богу, вече има и втори проект в София, който спечели по тази програма. Всъщност преди 6 години, ако не са, с началото на този програмен период, Европейския съюз пуска пилотна програма за наука с цел да изравнява нивото на научни постижения между Северо-Запада и Юго-Истока, най-общо казано, в Европейския съюз. С по-напредналите, по-малко напредналите икономики. И създава възможност на големи консорциуми от научни институти да кандидатстват. Финансирането е сериозно. И позволява реално да се прави абсолютно наука на световно ниво и да се конкурират с най-добрите. Две пловдивски момчета, които по това време бяха в Потсдам научни работници. Потсдам е един от моите университети след обединението на Германия, близо до Берлин, където има вече огромен научен кампус, където има десетки хиляди научни работници. Започнах тогава да мислят да правят такъв консорциум и преди около 5 години се обадиха и в общината и казаха, ще правим тук един научен център, обаче трябва да ни дадете земя. Даването на общинска земя е доста щекотлив въпрос, както знаете. Но в крайна сметка общински съвет реши да подкрепи, намерихме правилната форма, междувременно те се явиха в конкуренция с близо 200 проекта от цяла Европа. Тези двама българи водят целият международен екип. За тях са Макс Планк, университет в Потсдам, поне 6 университета от цял свят, като партньори, съпътстващи, но Макс Планк и Потсдамски университет, заедно с три български институти, са в управлението на проекта. Та, с близо 200 проекта имаше 10 които минаха на втора фаза и единия беше български. Удивително. Тогава ги финансира Европейския съюз с, ако не се лъжа, 500 000 евро, в рамките на една година да подготвят бизнес план и да подготвят екип. И те успяха и на втория кръг и всъщност спечелиха голямото финансиране. Ангажимента на държавата беше да удвои парите, за да осигури сграда и оборудване. Ангажимента на общината беше да осигури парцел. И всъщност онзи ден минахме на следващата фаза на този проект, понеже реално екипа вече прави наука трета година и се занимава с доста сложни неща, биотехнологии, растителна защита. Общо взето, доколкото мога и аз да го обясня, защото е така фундаментална наука, така да много тесен кръг от хора, но опитват се да изследват как в
екстремни полеви условия, екстремно засушаване, екстремна влажност, земеделските култури могат да оцеляват по-дълго. И с работа на генетично ниво, всъщност правят експерименти. Изключително любопитно, много интересно, на правилното място, разбира се, насочени в зеленчуковото производство предимно, както знаете, тук в Пловдив. Ама да не правят гемиота тайно. Не. Всъщност това, нали, ако трябва да се пошегувам, този проект много ми помогна да схвана разликата между ГМО и базова научна работа. Всъщност играта с, т.е. работата на генно ниво в едно растение, тя се прави от хиляди години реално, смесвайки сортове. Всъщност просто в момента се прави в лаборатория доста по-ефективно, докато ГМО, наобщо казано, е внасянето на гени от друг вид, било животински или някакъв друг вид. Тогава вече се получават тези по-сериозни притеснения за мутации. И каква ще е файдата, така да се каже? Ще се повишат ли добивите? Това ще видим първа. Надявам се, да. Всъщност, ефектът директния за града е 30 милиона евро инвестиция. И над близо 80 работни места за научни работници. Разбира се, не всички ще бъдат за българи, понеже екипа е международен и вече има 6 научни работници, които работят трета година в Пловдив. Те ще стават и повече. По-голямата файда от този проект е научните статии, които те правят и научните разработки. Те вече са над 80. Дай Боже някой ден да направят и научен пробив с патенти. Тогава вече идва голямото признание и големите приходи, но междувременно този институт вече работи с над 15 български международни компании, които им възлагат работа и заедно с тях правят научни разработки и приложения за самия бизнес, за земеделието. Или пък за хранително-вкусовата промишленост, дори и за козметиката. Тоест, ефектът от един активно работещ научен институт може да бъде много голям и да носи десетки, стотици милиони приходи за икономиката на един регион като нашия. Разбира се, дали те ще успеят, ще видим те първа, но към момента се справят добре. Надявам се и строителството и работата по новата сграда да минат нормално и все пак те да се фокусират върху основната си работа, правенето на наука и правенето на международни контакти, активирането на всъщност толкова важното по принцип за образованието. Тази обмяна на опити, работа в международни екипи, която е безценна реално. Миналата или по-миналата година тук бяха едни фермери от Хисаря или Хисарско и разказаха много интересна история за защо изчезва или намалява така наречената куртовска капия, която е един класически сорт. И казва на времето, при комунизма да кажем, тук, или малко след това, в Пловдив са учили сръбски специалисти, които са има там или са имали по-развита научна база и са доразвили сорта и сега предлагат на пазар по-добър сорт от крутовската капия, която вече има нисък добив в сравнение с тези нови разработени от нашите възпитаници. Mm-hmm. Нали? Дано този институт да направи по-конкурентни нашите. Науката предполага постоянно и то бързо развитие. Това, разбира се, трябва да има и икономическа логика. Но в този център и към момента има в опитните им полета има над 200 вида чушки, над 200 вида домати. В Тракия започва строителството онзи ден, а иначе те към момента са в ИЗК Марица. Там ИЗК като техен партньор им даде една сграда, която те реновираха. Имат и опитно поле, бяхме преди две седмици последно. Отзад реално на терен се работи върху сортовете. Дори не подозирах, че има 200 сорта домати в България. Те не са всичките български, разбира се, от цял свят са, но така. А този институт ще има ли контакти с ВЕСИ, с колежа земеделския, ако щеш с гимназии? Нищо не пречи, доколкото разбирам. Те трябва да се възпитават и хора, млади хора с интерес в тази област. Те са напълно отворени за партньорства. Този ден бяха и ректорите на ВЕСИ и на УХТ. Така че надявам се това да е така,
един нов етап въобще и за този научен център, и за Пловдивските университети, и за европейското финансиране. Имайте предвид, че това е едва втората институция в страната с най-голямо финансиране директно по хоризонт. Първата е Софийския университет. Добре, сега да минем към бизнес развитието на Пловдив. Доколкото знам, вие сте нещо като мост между общината и Тракия икономическа зона, нали така? Не само. Тя историята почва преди няколко години. Когато и аз стъпих в тази си позиция, така едно от обещанията, които бяхме поели по време на кампанията, че ще изградим екип и структура, която да работи с потенциални инвеститори. Тоест, когато дойде при кмета една чужда или българска компания и каже, искам да направя завод, да отворя офис, да отворя нови работни места, да не се почва всеки път от АИБ, а да има трима подготвени души, които да най-малкото да ги поемат и да почва да работят с тях. Понеже всяко едно инвеститорско запитване предполага известен опит, натрупване на информация и персонален подход, понеже всеки търси нещо различно. Разбира се, тази структура има задача и да продава региона. В най-добрия му смисъл. Т.е. да го популяризира, да търси, понеже инвеститорите обикновено идват сами. Както се видя и с Volkswagen, като най-популярния случай, но обикновено няколко държави се борят за една инвестиция. Независимо дали тя е с 100 работни места или 500 работни места. Или пък такива като Volkswagen с по няколко хиляди. И тук вече е въпрос на добра подготовка и умения да се подходи професионално към такъв тип, към тези инвеститори и да се включиш активно в битката, понеже винаги е битка. И винаги компаниите гледат по няколко страни, дори не по няколко града в страна. Така че още преди 7 години, малко повече 7 години, създадахме такъв екип, който да може да отговаря на нуждите на компаниите. Тракия икономическа зона като лейбъл, като марка се появи малко по-късно, но разбира се, индустриалните зони около Пловдив са от 20 години са първите компании. Дори и Липхер скоро, мисля, че направиха 20 години. И тази последователност, която има в изграждането на тези индустриални зони от много наброй инвеститори там, дава една много добра основа. Тракия икономическа зона дойде като естествено обединение между 9 общини и 6 индустриални зони, предимно собственост на частни компании, различни, но още преди няколко години осъзнахме, признахме си пред себе си, че е доста глупово да си конкурираме Пловдив, Асеновград, Раковски с Родопи и така нататък. Всъщност няма значение къде ще бъде построен един завод. Важното е да е около Пловдив. Понеже когато имаш нови работни места, едната част от хората ще са от Пловдив, другите са от Асеновград, останалите ще са от околните общини, но реално добавена стойност става в региона, понеже ние сме свързан организъм. Не се конкурираме. Ние дори и с София трудно се конкурираме. Аз познавам някои хора от ръководство на частниците на Тракия икономическа зона и те са много горди. Разбира се, това не го обявяват, мисля, публично, че ние сме много по-напред от икономическата зона край София, не помна, Горублю никъде беше. Божурище. Да. И казва, що там е държавно и са краде, нали, примерно. А тук сме частници, си правим сметката, нали. Може да се каже, че това е едно доказателство, че частният предприемач е винаги по-конкурентен. Истинско доказателство за капитализъм. Истински капитализъм и конкурентна способност. Разбира се, винаги, когато има частна инициатива, тя е много по-ефективна от държавната такава. Разбира се, държавата е силна в определени неща, но винаги трябва да имаме едно на ум, когато се намесва в реалните сектори. Има известни рискове, знаем ги много добре, дълъг разговор. Но към днешна дата можем да се гордеем, че Пловдив е най-голямата индустриална зона, въобще индустриално обединение в страната и Тракия икономическа зона като марка е разпознаваема буквално по цял свят и една от най-големите индустриални зони в Югоизточна Европа, в топ-10. Но сигурно и вие знаете, че има доста, негативни настроения сред пловдивчани.
тъй като града са напълни с коли с хасковски, смолянски номера. Тези, които са в кичука, минават през града всяка сутрин и всяка вечер, задръстват, няма места за паркиране и така нататък, нали? Не би ли трябвало в един момент Пловдив да малко да спре да се развива? Докато няма нужда от инфраструктура, може би. Сериозна тема, но то или... Тук нямаме много голям избор. Или оставяме града на неговата провинциална романтика, а 90-те години града се изпразваше. Няма какво да се лъжим. И губиш хора, и загуби голяма част и от талантливите си хора. Именно понеже нямаше какво да работят. Но след фалиралата държава и така нататък, 1 милион души заминаха още 90-те години. Или се опитваме да бъдем конкурентни на размерите на районите от околните държави, дори от Източна Европа. Защото към момента това е ситуацията. И това, че има задръстване, по-скоро е положителен проблем. Проблем е, но по-хубаво е добър. По-голем е проблем, ако трябва да затваряме училища и детски градини, ще няма деца. Пловдив наистина нараства доста бурно. И нараства бързо обаче заради своя потенциал. Тоест хората идват тук да живеят и да работят, понеже е хубаво. Градът е прекрасен, има какво да работят. И могат да се развиват добре в своите кариери. Това носи бизнес за всички, които живеят тук. Миналата година само официално регистрираните в Пловдив са 7500 души. Неофициално, най-вероятно са над 25 000 души. Това е като процентно нарастване повече от София. Сега вече тук е въпрос на планиране. Как ще го развиваме този регион от тук нататък? Понеже той не е само града. Както знаете, предградията на града, половината са в съседните общини. Това не е някаква тайна. Тоест, как ще се развива околовръсто, как ще се развива ЖП транспорта, как ще се развиват тези връзки, тези индустриални зони. Не случайно, всички нови индустриални зони са извън самия град. И това е логиката на нещата. Разбира се, изискват се сериозни инвестиции в инфраструктура, но аз не бих посъветвал никой да взима завоя на обратно. Тоест, за да бъдем конкурентно способни, за да бъде този град богат, международен и да се развива напред, той има нужда от постоянно от инвестиции. И от сериозна целенасочена работа в тази посока. Ще ви дам пример с IT аутсорсинг индустрията. В Пловдив имаше потенциал, технически университет, Пловдивски университет, математически факултет и така нататък. Сериозни местни компании, почти никакви международни, към 12-13 година. По това време в София вече имаше над 40 000 заети. И целият бум на офис, сгради, строителство, международни компании и така нататък се завъртя около тези два сектора. IT инженерии и аутсорсинг индустрия, т.е. изнасяне на бизнес процеси, нетипични за бизнеса, в компании, които правят само това. Счетоводство, юридически услуги, кол-центрове, каквото ви дойде на къла. Вече много процеси се изнасят. Тогава видяхме потенциала, започнахме да работим, направихме анализ, започнахме активно да работим в София и успяхме да вкараме над 50 компании за 6 години. Те откриха близо 4000 нови работни места. И всъщност сектора се отруи, започна строителството на офис сгради. Изведнъж младите хора, които нямат опит, но примерно знаят 1-2 езика и така нататък, получиха алтернатива за работа. Тоест не само на главната и в заведенията по часова работа, а сериозна работа в офис, в международна обстановка с чужденци и на добро заплащане. Такъв тип икономика Пловдив имаше нужда, за да задържа младите талантливи хора, които няма да работят това цял живот, но им дава шанс да се образоват и да се издържат докато учат, да напреднат в кариерата и след това да правят нещо друго. Било да бъдат предприемачи, било да влезат в някой друг сектор. Това задържа и привлече много млади хора в града, създаде изцяло нов бизнес, видя се, че града има потенциал, в момента компаниите идват сами. Дори... А Пловдив не изчерпа ли кадровия си потенциал, който не води до... Всъщност, това... интересното, което се случва в икономиката е следното. 90-те години много се радвахме на шивашки цехове. Да. Идваха италианци, по-втори компании, шият ризи, дрехи, нещо, и шлемета.
В момента тихомълком този бизнес приключва. В най-добрия случай отива в Хасково, по Родопите и така нататък. На тяхно място обаче идват компании, които правят сензори за коли, роботи, части за автомобили, машиностроене, хранително-вкусова промишленост на високо ниво. Тоест, продукти с по-висока добавена стойност, респективно по-добри заплати, респективно по-образовани и квалифицирани хора и общо вдигане на стандарт. Да, има толкова много цени за заплата и те ще тръгнат към Хасково. Да, ама на тяхно място пък идват другите компании, които произведат. Това е битката всъщност. Защото последните 5 години, преди 20-та, разбира се, преди да дойде кризата, средният ръст на заплатите в Пловдив, в индустрията, в индустриалните зони, беше 10-11%. Това не е лошо. Има позиции, които стартовите заплати са 1000-1200 и така. Всъщност битката е да има по-добър стандарт. Хората да имат причина да го работят това нещо. Винаги има сътресения, винаги има проблеми, но смисъл е тук да има конкурентна икономика. Затова е много важно да има и добър баланс, т.е. много международни компании, но и много български компании, които базово са нали, по-привързани, по-активни, по-готови да инвестират и така. И този процес ще продължи. Кризата, в която сме в момента, тя е шанс да се предизвика една нова вълна от инвестиции и компании, които идват още по-сериозни компании, които идват тук и отварят много още по-сериозни производства. А сега през тези 3 месеца има ли застой на инвестиционните намерения, да кажем? Или някой все още мърда ушички? До някъде да, до някъде не. Обикновено затварянето на една сделка, т.е. започването на строителство, което е наполовина привлечена инвестиция, отнема между 1 и 3 години. Само преди 2 седмици правихме първа копка, но компанията не дигна шум по българска компания. Реши да дига шум повече на отварянето на завода. Направи първа копка на нов завод за 120 души с потенциал за 300 след 3 години. Тези разговори, поне при нас, започнах преди 3 години, 17-та година. Вероятно хората поне година-две по-рано са мислили за разширяване и за втора локация в страната. И някой път тези процеси са дълги. Обаче тези 120 работни места, разбира се, на фона на 80 000 заети в индустрията в областта е нищо. Обаче тази компания е високотехнологична, тези 100 работни места са предимно за инженери, средната заплата е почти 2000 лева. И всъщност, от моя гледна точка, аз много повече се радвам на такава компания, отколкото примерно на компания за кабели, де че наеме 300 души и те ръчно ще сглобяват кабелни инсталации. Защото това е работа за високо квалифицирани хора, респективно с по-добри заплати, респективно с възможности да се дига местната икономика и стандарта. Аз следя от време на време бюлетините за свободни работни места и поне миналата година най-търсени бяха монтажници. В най-общата ситуация нали, ръчният труд е масовия. Но той става по-високо платен и става по-сложен. Разбира се, компаниите идват тук, за да си намалят разходите. Защото все още автоматизацията е много скъпа и така нататък. Но ние трябва да се възползваме от това пък нашата икономика да расте и да ставаме по-богати. Да вдигаме заплатите, да се дига стандарт. Това е смисъл на цялата... Айде, един зрител още и се ориентираме към приключване. Ало! Здравейте! Добър ден! Добър ден! Една критика, ако позволите да дръпна на другаря Стоянов. Какви са тези монтесори, понтесори и не знам какви амортисьори? Вие не сте ли чували за Макаренко? Да ме занимавате тук така с някакви упадъчни, бих казал, дребно-буржуазни педагогически практики. На здраве! Не, ще се оплача на кмета аз. Това не може да остане. И ако трябва и до Чичо ви ще стигна, обаче това безобразие нашата община не трябва да се допуска. Добре, сигурно са човека, ако познавам. Разбира се. Но и аз се сетих за Макаренко и сега ние така бяхме възпитани. Как се казваше прочута му книга на Макаренко, забравих. Чел съм я като дете. За съжаление няма как, вече е доказано емпирично и то столетия, няколко столетия, че очевидно нали, от всяка клечка не става свирка, ако ползвам тази българска поговорка и така и в училище. Не може само... Но всяка стана дума
за Макаренко и си мисля дали не би могло да се направи един труд паралели между Макаренко. Доколкото има някакви бегли спомни от Макаренко, в основата също е уважение към личността, а не подстрой. Така че има нещо между Макаренко и Монтесори, може би, но Макаренко... Ренесанса ли въобще и възрастването при нас в последствие? Добре, по времето изтече. Последно, какво, тъй като нагледат, предполагам така по-възрастни хора, нашата аудитория, какво бихте посъветвали майките и бащите, към какви области да насочат своите деца? Когато аз бях гимназист и тамън откриваха пишещи машини и исках да стана инженер пишещи машини. Сега какво бихте препоръчали вие на тези, които предстоят да изпращат там абитуриенти или студенти? Опитът показва и въобще това, за което си говорихме, че единственото важно е детето да прави това, в което има талант. Ако е да рисува, да рисува. Ако е добър по математика, математика. Ако е в география и история, това да е. Но всяко дете има талант, той трябва да бъде открит и развиван. Понеже с таланта сам по себе си не върши особена работа. Но когато се полагат целенасочени усилия, тогава вече има и удовлетвореност, и кариера, и самостоятелност. Всъщност, много пъти се е случвало и по книгите, и го пише и така, някой път родителите се опитват да проектират собствените си желания върху децата, което носи голям риск. И може много да искаме детето ни да бъде лекар, но ако неговата сила е друга, не? При няколко месеца, преди епидемията беше, тук бяха двама млади души, които се опитват да разпространят някаква руска система за откриване на таланта. Тестове, машини, изчисляване. Не знам това доколко е възможно. Не съм запознат. Да, но има явно и такива опити да се сложи откриването на таланта не на субективни впечатления, а на някаква научна основа. Така че, уважаеми родители, баби и дядовци, глеждайте се в своите деца и внуци, откривайте таланта и го поощрявайте, за да бъдат щастливи живота и не на последно място да взимат големите заплати. Благодаря ви за това участие. Аз благодаря. Интересни неща и успехи и на Тряк и Икономическа зона и на системата Монтесори. Довиждане.